Той знае как да ви погледне, кога да мълчи, как да ви докосне така, че да се изгубите. И вие се губите. Доброволно, без съмнение, никакво съмнение. После, някак незабелязано, усещането се променя. Той изчезва за часове, появява се с усмивка. Започвате да се питате, само с мен ли е така? Само мен ли целува така? Само мен ли иска? Но вие вече сте там, вътре в света му. А той просто се храни за възхищението ви. Не защото ви обича, а защото това е храната, която поддържа неговото величие. Той не ви избира, защото сте специална.